Здравейте, канари, и добре дошли в новият епизод на Гласът на Трибуна Изток след загубата от Лудогорец в Разград. Първо трябва да признаем, че тази загуба беше напълно заслужена и ние в нито един момент не показахме, че искаме, можем и най-вече знаем как да вземем поне равен или да дадем някакъв отпор като цяло на отбора на Лудогорец. Защо се получи това? Дали класата на Лудогорец е чак толкова по-висока от нашата или има други причини, ще си говорим в днешния епизод. Трябва да започна с това, че моето лично мнение е, че Станислав Генчев обърка изцяло, или ако не изцяло, в голяма степен обърка стартовия състав на Ботев днес. Стартирахме матча с Алани, който в предните матчове постоянно допускаше грешки, някои от които бяха наказвани, други не, но той продължава да бъде абсолютно твърд титуляр. Не знам защо, може би впечатлява на тренировки, може би получава висока заплата, наистина не знам и аз, но днес той беше наистина кошмарен. Не мога да повярвам, че това е футболист с толкова мачове зад гърба си, с толкова опит, а днес беше направен наистина за смях от отбора на Лудогорец. Първия гол бавно се изтегли към вратата, футболиста на Лудогорец центрира, той гледа към Наумов, това е всеки, който поне малко е гледал футбол, знае, че така не се прави, това е абсолютно непрофесионално. От тима на Лудогорец няма кой да играе с топката, той се вкарва във вратата. След малко идва втория гол, при който го направиха отново за смях, направо леко го унижиха, ако трябва да сме честни. И наистина не виждам с какво Солдо или това момче Зенгер, което влезе второто по време, е по-слаб от въпросния Алани. Грешка номер 2 според мен. Пускането в този матч на Мауро Родригес като титуляр на десния фланг. Значи не можеш да оставиш срещу Лудогорец, срещу Тек Петей и това младото момче Шишков, които очевидно работят много добре заедно, да оставиш Мендеш да играе с... Да не говорим, че Мендеш изобщо не е десен бек, но се справя колкото може момчето. Но в този случай той не получаваше абсолютно никаква помощ от дясното крило Родригес. Честно да ви кажа, в този матч, ако аз бях играл на място на Родригес, голяма разлика нямаше да видим. Нито назад се връщаше да помага, а в редките ситуации, когато трябваше да прави нещо напред, той не направи абсолютно нищо. И така общо взето при 2-0, кажи речи, матча почти приключи, при положение, че знаем ние колко много вкарваме, знаем и срещу какъв отбор сме и явно това се отрази на футболистите, защото въпреки направените смени, да, отзад с влизането на Зенгер леко се стабилизирахме, влезе и Георги Миланов, който явно още не е готов да играе като титуляр. Стабилизирахме се отзад, не допуснахме още голове, но и напред не създадахме почти нищо смислено. Направи се смяна и на маскоте с Чедера Окох, но честно да ви кажа, който от двамата да играе, май голямо значение няма. Влезе Митко Тонев, който, честно да ви кажа, ако беше титуляр първото по време на място на Родригес, със сигурност щеше доста повече да помогне на Владимир Мендеш и може би поне един от двата гола нямаше да ги получим. Но ако, нали знаете, акота много, това е работа на треньорското ръководство да ги вижда тия неща, да преценя кой да играе и в крайна сметка да изглеждаме равностойно на водещите отбори. Днес обаче това не беше така. Днес Лудогорец просто си спечели матча. Второто полувреме общо взето май се доиграе. Така ние нищо не опитахме да се върнем, поне да вкараме един гол и така да стане поне малко по-интересно. Общо взето направо второто полувреме си беше скучно за гледане. Между другото, прочетах негативни коментари за Владимир Мендеш. Не съм съгласен. Мисля, че момчето на нетипичната за него позиция на десен бек прави доста неща, старае се, отнема топки, изнася. Наистина мисля, че се представя добре. Също мога да кажа и отляво за Хайн, който също мисля, че се представи добре, но нещата в центъра на защитата ни с Симеон Петров и най-вече Салани изгледаше доста зле.
После влезе Зенгер малко по-добре, но не знам със защитата какво ще правим, особено с централната двойка. Генчев трябва да намери тези двама футболиста, които работят най-добре заедно и които допускат най-малко грешки, защото ако срещу някой отбор и номера минава, то срещу топ 4 виждате, че не става работата по този начин. Със сигурност трябва да благодарим на Дани Наумов, който нас спаси от разгром в този матч и наистина изкара момчето, което можа, всичко направи както трябва. Браво! Дано да продължава в същия дух. Наистина на вратарския пост смятам, че имаме един наистина качествен футболист. Друг футболист, който бих отличил също позитивно днес е Калу, който човека опита, каквото можа направи, центриране, удари, но просто не се получи. Накрая Митко Тонев стреля, Окох му пречи, топката се удара в него. Наистина не става така. Аз продължавам да си твърдя, може да не сте съгласни с мен, но Сами Цонов трябва да получава много повече минути за сметка на тези двама, бих казал, посредствени нападатели. Друго нещо, на което искам да обърна сериозно внимание, е селекционния процес в Ботев. Вече, ако миналото лято не го броим, защото тогава нещата, знаете, бяха на тъгъдък, през зимата и сега през летния трансферен прозорец, ние взимаме немалко футболисти, някои за които се дават и пари, дават им се и заплати, не е лоши със сигурност, и да не кажа голяма част, но една част от тях, меко казано, разочароват. Сега, ясно е, че когато не можеш да даваш 50 000 евро заплата и когато нямаш милиони за трансфери, топ качеството е много трудно да го намериш. Но ние сме ставали свидетели и в Ботев, и в други клубове в България, че е възможно с точните скаути и с правилната работа да бъдат намерени футболисти, които ще се съгласят да дойдат в Ботев и България и имат необходимите качества. Необходимите качества да вдигнат нивото на отбора и да покажат едно добро ниво при нас и съответно да бъдат продадени. Защото сега какво се получава? Вземе дадени футболисти, за някой като този Окох са платени и трансферни суми и после ние не само, че не можем да ги продадем, ами и трябва да им плащаме неустойки, защото ние трябва да се чудим как да се разделим с тях. Сега през следващата седмица ни предстои гостуване на Ботев Враца, където оправданията, че са много силни, няма да важат. И мисля, че е време да вземем първи 3 точки като гост. В крайна сметка, ако ще се борим за местата в даващи право поне за бараж за Европа, то такива мачове като гостуване на Ботев Враца трябва да бъдат печелени. Ако не бъдат печелени, то пак се обричаме на средата на таблицата и пореден сезон мине да замине. Трябва пълна мобилизация и най-важното, не искам да виждам, дори при негативен резултат, това, което видяхме днеска през второто полувреме, един отбор абсолютно предал се, без грам мотивация, който едва ли не чака просто мачът да свърши. Така не става и мисля, че трябва да се работи в това направление с отбора, защото ще има тежки мачове, ще има закучени мачове, в които ако се кажем какво такова, просто няма да вземем нищо от тях. В клуба беше назначена и психоложка, която смятам, че ще свърши добра работа в това направление. И наистина това, което най-много не ми хареса днес, защото загуба от Лудогорец в Разград не е някаква драма, мисля, че си е дори очаквана от доста наши фенове. Но пораженческото мислене и това как то матча свърши, просто не ми харесва и не отива на отбор като Ботев Пловдив. Напишете ми в коментарите какво е вашето мнение за матча. Смятате ли, че ако бяхме излезнали по друг начин с друг състав, можеше да стане по-интересно и дори да вземем нещо от двубоя срещу Лудогорец? Абонирайте се за канала и дайте по един палец нагоре, така наистина много помагате и съм ви супер благодарен. След матча с Враца ви призовавам още от сега да подкрепим мощно отбора срещу Левски, защото ще е много трудно. Те са, да не кажа, по-добри от Лудогорец в момента и определено ще трябва да сме там и да подкрепим отбора. Благодаря ви, че гледахте. Желая ви приятна вечер, лек ден, кой когато гледа. Само Ботев и до нови срещи. Ботев е вечен, той не умира.